Гледате Студио 3, следобедният блок на канал 3. Аз съм Кристиана Стефанова. В следващите минути ще си говорим за спорт, с оговорката за това, че имаме възможност да включим на живо брифинга от кризисният щаб в село Горни Лом и да разберем какво се случва там. Но преди това, канал 3, знаете, продължава да излъчва най-зрелищният футбол, мачовете от В групите. За това какво предстои, ще говорим сега с колегата от спортна редакция Кирил Лулев. Здравей, Киро. Здравей, Криси. Добър ден на нашите зрители, един матч само от В групите ще излучваме през уикенда. То е утре между отборите на Марица Пловдив и Миньор Раднево. В Пловдив е тази среща от 13 часа и 30 минути. Сменихме програмата заради това, че са последните дни преди изборите и няма как да може да излучваме мачовете на живо. Принципно трябваше да бъде тази среща днес. Затова ще бъде утре от 13 часа и 30 минути. В неделя също няма как да излучваме футбол, тъй като цялата програма ще бъде взета с изборите, с всичко това, което се случва. Предполагам, че за нашите зрители сте подготвили много неща. Този двубой е много интересен от тази гледна точка, че Марица са на първо място в класирането, а Миньор Раднево са на второ. И се очертава да бъде едно дерби, в което много от нещата в борбата за класиране в професионалния футбол ще станат ясни. Дали Марица ще спечели този двубой или Миньор Раднево. В класирането те са много близо на 3 точки. Така че ако гостите спечелят тази среща, ще се изравнят с отбора на Марица в класирането. Останалите мачове от тази югоизточна В група се играят в момента. По-късно в нашите предавания тази вечер, само да кажа за нашите зрители, че имаме извънредно спорт в обектива от 17 часа и 50 минути до 18:30 и след това от 20 часа и 30 минути до 21. Да, и всъщност това е причината, поради която Студио 3 ще продължи до 17:30. Да, точно така. Това е също една от причините. Защо ги правим тези студия? Едното ще бъде свързано с отзивите след мача между Локомотив София и Берое. Тази среща се играе в момента в квартал Надежда, където е стадион на Локомотив. Резултатът допреди малко преди да вляза в студиото беше 1-0 за гостите от Стара Загора. Другият мач, който се играе в момента, е Хасково срещу Черно море. А късното ни студио от 20 часа и 30 минути пък е заради срещата между ЦСКА и Ботев Пловдив. Много интригуващ двубой. Между другото, всички мачове днес от кръга започват с минута мълчание заради деня на траур. Това трябва да отбележим също, че така Асоциацията на професионалните футболисти и Българския футболен съюз и Професионалната футболна лига така ще почитат паметта на жертвите. Предлагам ти да видим едно видео, самия анонс за тази среща, какво да очакваме от този матч и така нататък, след което ще коментираме и други неща, свързани с мача от две група. Три ще излъчи пряко един матч от най-зрелищното първенство в България – В групите. В събота един срещу друг се изправят първият срещу втория във временното класиране на североизточната В група. Марица Пловдив и Миньор Раднево ще излязат на терена в търсене на ценен успех в борбата за лидерската позиция. До момента канал 3 излъчи по един матч на двата тима. Пловдивчани победиха Несебър с 2 на 1, а Миньор разби Сливен като гост с 5 на 1. Гостите разполагат с най-доброто нападение в първенството, а Марица е допуснал само 4 гола до този момент, което гарантира зрелищен матч с много емоции по трибуните. Не пропускайте срещата Марица Пловдив – Миньор Раднево на 4 октомври от 13 часа и 30 минути на живо в ефира на канал 3, а коментарното студио започва половин час преди първия съдийски сигнал. Киро, благодаря ти. Предполагам в 17:50, когато започва извънредното студио, допълнителна информация ще има за всички важни спортни събития. Точно така, за абсолютно всичко ще информираме нашите зрители. Благодаря ти за това, че беше в студио 3. Сега имаме възможност да се включим на живо от село Горни Лом, където се провежда брифинг на кризисния щаб, да видим какво се случва. Председателят, който ръководи съответния екип, изземва тези веществени доказателства. Вчера, след като се върна пустинната котка, беше проведен първо срещата с близките на пострадалите и това беше целта. Първо те да научат, че няма, което ви повтарям, не само шансове. Специалистите по взривове, каквито са тези специалисти, и на нас ни обясняваха, че силата на взрива е била голяма, много голяма. Взрива се е развил в вертикална посока, което е благоприятно за, дали ако е хоризонтално, поражените ще са повече, но за сметка на това, там развитата температура, топени и прочие, не остава следи, всичко се стопява. Тоест, това с предисловието,
от предишната вечер, от 1 октомври, когато бяха направени с термокамери всичките онези, това е също техническо средство и вие сте наясно какво представляват термокамерите, дадоха основание, както и нали, вчерашното оглеждане, да можем да заявим, че за съжаление няма шансове някой да е бил ранен и да в последствие да е починал. Няма шансове да е останало вчерашното оглеждане с пустинната котка не намери биологични остатъци. Той е естествено, защото те гледат от разстояние и те не слизат. Докато ние изнесли с сапьори, намерихме. И ще продължим да търсим, ще намерим още. И една убита змия към далеч, по-далеч от риба. Няколко скални отломъка са видяли в началото на към портала, там където са и ранените жени от дори камъни, нали, дори такива блокове. Затова в екипа са включени и медици, то специалисти от катедрата по съдебна медицина, пак със съдействието на главния прокурор, те дойдоха тук в нашия регион, защото на тях и най-малката частица, освен за идентификацията кому принадлежи, и оттам и извода, дали лицето Хикс е това загиналото, им дава и ни дават те след това като вещи лица данни за силата на взрива, по какъв е състава на взривното вещество и прочее. Всичко това, което предстоите първо да уточняваме и е въпрос на специализираните експертизи и специалистите вещи лица. Не е приключил огледа, както ви каза господин Цветанов, освен поради това, че терена е голям, взрива е силен и унищоженията са огромни, а и заради това, че и съобразяването с евентуалната опасност, поради това, че също не е без значение и този факт, се оглеждат и околности, където външно погледнато не е стигнал взрива, примерно до другите цехове, до околните дървета, в регион, в който виждаме само дървета и нищо повече, но там също биха могли да бъдат намерени следи. Не можем да ви кажем какво е намерено, докато не приключи огледа. Но има паднали невзривени мини, което прави опасна огледа без специалисти. Сапьорите минават, това искам да обясна. Сапьорите значи минават преди следствено-оперативните групи, следовател, експерти и така нататък, защото има опасност от ново взривяване, има на места взриватели от мините остатъци, които експертите казаха, че са опасни и поради тази причина сапьорите минават, районът ще бъде обезопасен, все още нататък никой няма право да минава, жандармерията и полицията осигуряват охрана на завода. Най-вероятно поне още два дена ще продължи огнеда, както с господин Цветанов. С вчерашното и с екипите констатирахме просто. При вчерашното оглеждане с котката бяхме предупредени от специалистите, че има невзривени мини в региона. Днеска лично ги видяхме. Така, поради което и сапьори също от София, тук има следови кучета, има кучета, които откриват взривови, кучета, които откриват биологични следи. В един екип влизат, освен сапьорите, освен следователи, освен съдебните лекари, техническите сътрудници, които заснемат, изземват, документират, влизат и лица, които подсигуряват сигурността, ако се наложи да се обезврежда мина и така нататък. И за това също повтарям. Извинявайте, беше ли разпитан собственика на предприятието, какви обяснения ви даде ще той ви кажа, какви тези ви вкарват тези обяснения? Значи, казвайки, че работят 7 екипа, 4 екипа са на огледа, другите 3 екипа, аз казах и в момента, двама следователи, директор на Националната следствена служба, завеждащ отдел от Върховна касационна прокуратура, работихме до обяд и те продължават да работят във Видин, разпитват една група лица. Вчера вие видяхте двамата следователи от тези, които в момента са на оглед, тук разпитваха друга група лица. Трета група разследващ екип работи в София. Направен е обиск в офиса на фирмата, разпитан е собственика на фирмата и продължават и днес не са дошли до нас протоколите. Значи, това след това е сглобяването на. Не мога да ви кажа, аз самата не съм прочела тези негови показания свидетелски, но разпита му е проведен.
Извинявайте, той не беше ли с вас? Беше вчера към обяд. Не. Днес. Вчера е бил. Той значи, до административната сграда е присъства. Той присъства като собственик като на предприятието, собственик, но не е допуснат до мястото на взрива и е предал нали, цвета на да, днес беше при нас горе на другата си сграда, административната. Тук е, разбира се, да. Значи той вчера, ще ви обясня, вчера след, беше тук до обяд и след обяд си е тръгнал за София и разпитван в София. Като собственик на предприятие, така както собственика дома ми, ако дойде някой на оглед или на обиск, има право и трябва да присъства. Той е присъствал, но само до границите на административната сграда. Това е също от съображение за сигурност. Защото всичките други лица, които са вътре, са длъжностни лица, ние защитаваме всичките еднакво. Той е, така да се каже, частното лице. Специалистите, които бяха там по взривове, казват ли, според нас, би могло най-вероятно да бъде взрив на такова и такова вещество? Вероятно става въпрос за такава и такава авария. Значи, момент, специалистите по взривовете, които работят с пустинната котка и бяха вчера тук, и специалисти по взривовете, които участват и в огледа, към този етап, те не биха могли да кажат какво е, докато не се намери вещество. Те ни казват силата на взрива ориентировъчно и тази сила, евентуално количеството взривено вещество. Кажете ги. Ма не ги знам как да ви ги кажа. Въпрос на експертиза. Значи, работната версия, по която се очертава от вчера и която е най-вероятната за нас като версия, това е за някаква голяма човешка грешка. Неочаквано събитие. Поне така го възприемаме ние. Не само защото са били в работен цикъл и тези всичките работници са били на смяна, не само защото там са били събрани на куп, както разбрахме, не се събират всеки ден трите отговорни лица със собственик, управител и менеджер ли беше? Да. А защото явно, че не би могло да се предполага такова нещо, такъв взрив, дори при едно евентуално предположение. Прокурори, ние го предполагам, че все още до съдебното е срещу неизвестен извършител. Да. Но появи се следната версия. В Ню-Джур са били складирани многократно завишени количества на боеприпаси. Когато са констатирани такива и направено предписание, по документите са изпълнени. При внезапна проверка излишните количества боеприпаси са изнасени и след това са връщани отново. Ще ли проверява държавното обвинение подобни версии с оглед това, че прекалено голямото количество е довело до бързане? Видяхте част от брифинга на кризисният щаб от село Горни Лом. Информацията, която до момента бе съобщена е, че не е приключил огледът, все още се оглеждат и околностите. Поне още два дни ще продължават тези огледи. Вчера е станало ясно, че има невзривени мини и при огледа с котката. Именно поради тази причина е изключително опасно. Екипите, които работят на място, са от сапьори, следователи, съдебни медици, технически служители и лица, които осигуряват безопасността на всички останали. Все още се разпитват лица, разпитан е бил собственикът на предприятието, но информацията към момента от неговите показания не е ясна, тъй като протоколите от разпита все още не са изпратени в Горни Лом. Въпросният собственик е бил разпитван в София. И работната версия от вчера за причината за големият взрив е голяма човешка грешка. Днес, както знаете, е ден на траур в памет на 15-те загинали в завода работници. Още веднъж искам да съобщим техните имена и да изразим своята съпричастност и съболезнования на техните семейства и близки. Инженер Емил Митков от София, инженер Валери Цокин от Монтана, инженер Чернев, Мирослав Чернев също от София,
Емил Илиев от Монтана, Михаил Илиев от Горни Лом, Венера Георгиева от Средогрив, Иван Георгиев също от там, Милка Ангелова от същото населено място, Румен Ръбин, Петър Петров, Христо Каменов и Пламен Петков, както и Петко Иванов, Красимир Георгиев и Цветан Михайлов. Отново имаме връзка с кризисния щаб, да видим какво се случва там. Или преди 5 минути намерено, или след половин час, или утре, когато ще продължат, или други ден, който не дай Боже продължи този оглед. Не знаем. Разпитани са обаче много от работниците. Всички работници. Така. Изказаха подобни... Значи за това сме ги... Разпитите вчера вие бяхте тук свидетели, преценихме първо да бъдат разпитани тези хора от първата смяна, защото те са вътре в нещата. И знаят каква е просто процедурата в едно от предприятия. Как се работи, какво се прави в този. Второ, не пристъпваме към разпит на близките им вчера и днес и утре по чисто хуманни съображения. Ще бъдат разпитани и близките на всички загинали лица. Разпитани са пострадалите лица в болницата, които се намират. И други, тримата тук от Горни Лом, които са първият човек, отишъл на происшествието и така нататък. Разпитани са служителите на безпилотния самолет, който е правил снимките и е приобщен към делото, снимковия и видеоматериала, който те са направили с безпилотния самолет в подкрепа на това, което ви го казвам като факт, че няма как да стане. Предоставен ни от пустинната котка вчерашния снимков материал, който те са направили фиксирани и ще бъде разпитан служителят от тях, който е извършил, нали, който е направил тези снимки. Просто... Въпросът трябва да ви може би обещавайте само в тази връзка. Има ли яснота, крайна сметка, какво се е случило и поне за вас... Няма как да има на този етап. Вие като специалисти във времето как ще се реши този въпрос? Ще отнеме ли време или можете служебен път по някакъв начин да се издадат смъртни актове? При осъдаване на смърт, незабавно. Нали ни питате, и аз се опитвам сигурно... След приключване. Няма как да ви кажем нещо, което ние не знаем. Ако се установи смърт, се издава смъртен акт. Има няколко обекта биологични следи, търсят се постоянно. Значи там просто на огледа е около, може би, един... Голямо пространство. Значи около 400-500 квадратни метра страхотни разрушения. Просто това обсъждаме с екипите, с господин Цветанов, дали да не се вкара специализирана техника за повдигане, там са трегери, тухли, за повдигане на тия материали, за да се търсят биологични следи, да се търсят части от взривни вещества и така. Става да му намери ли се, примерно, глава, естествено, че човек ще му се е смъртен акт, сега има медицина. Да. Не се ли установи нищо за него, че е безследно изчезнал, може пък да е жив. И да не е там. Така че два реда. Не. И послужим. Те ще ви обяснат. А може и да намериме, нали? Ние разчитаме това. Значи, но без това не може да се случи. Тоест има ли някакъв служебен начин? Значи, начинът е този. Ние сме образували делото по текст, който сочи на последвала смърт. И за нас, чисто юридически, това е още неизвестен факт. Казах ви за обувката и се повтарям пак, за да не говорим за... Ако от тази обувка, чрез разпознаване или чрез, и то чрез биологичен материал, ДНК, проба и прочие, докажеме, че е на това лице, ние можем да кажем, че е мъртъв. Първоначално, когато стане инцидента, сведенията бяха, че са 13 работника на смяна. Издирваха полицията и извадиха 13 справки, бюлетини за тези лица със съдействието на кметство, на близки, на всички. Слава Богу, един се оказа, че не е отишъл на работа. Ако той не беше се обадил и не е у дома си, ако не се е обадил на близките си, ние него щяхме да го считаме към настоящ етап за безвестно изчезнал. Като имате предвид информацията ви от разследванията, от разпитите в София, във Видин, тук вашата работа, може ли да се направи някакво, макар и грубо заключение, че има грешки от страна на собственика, на предприятието по отношение на целия работен процес вътре при утилизацията на оръжие?
Не можем да кажем на този етап, не сме запознати с разпитите на всички разпитани лица. Но в тази посока е нашето разследване. Най-вероятно версия, както се казва, има грешка. На кого и в какво към този етап не можем да ви кажем. Става ли ви ясно какво работи в първата смяна? Какво се отразява това, което ще има в първата смяна, преди взрива? Значи на двамата разследващи, които са ги разпитвали с нощи до 12 часа, им е станало ясно. Не съм прочела тези протоколи за разпит. Запознани сме два дена. Те ги бяха... Не мога да ви кажа. Значи лицата се докараха ги от Монтанските села, от Видинските села. Кмета тук на селото знае с... Нали, подсигурихме превоз на хората. Разпитвани са. Добре, това е... Причина с водеща версия, но предполагам, че има още някакви варианти, по всички, които обмислете. По всички възможни посоки ще се проверява, ако имаме не най-малката данна за това. Това е наше задължение. Коректно би било да кажем, извинявай, коректно би било да кажем, че ако водещата версия е човешка грешка, то не изключвате и ще проверявате версия за вина от страна на собственика или управителя на дружество, който не е осигурил нормални условия за функциониране на този цех. Това е задължително, не че не изключваме, това е задължително и вече се работи в тази посока с изземването и предаването на документацията. Значи, ако ние трябва да установяваме само човешка грешка на един работник там или на някой присъствал в цеха, едно. Но когато се заемаме да взимаме от всички контролни органи, всички възможни констатирани нарушения, сега се събират и актовете, които са обжалвани пред съответните съдилища, дали са потвърждавани или отменявани. Събира се документация от централни ведомства за разрешителния режим, за лицензиите, за договорите, сключени от тази фирма, кои са нейните са контрахенти, в какво се изразявала нейната дейност принципно и вече и на практика какво е било. Това се проверява задължително. Ще бъдете ли по-внимателни след като на предишния инцидент, управителят на фирмата Босиян Винов, съдът каза невиновен. И според някой прокуратурата на Белград не е правилния човек. Говорите за обвинението от 2010 година. Да, не го казвам със лошото. Казвам, да, че имате една обица на окото. Просто. Значи имаме две обици на окото. И 2007 година имахме двама обвиняеми. Единият беше Люсиен и другото лице, тогавашния, може да съм неточно управител или там подуправител на фирмата. Факта, че прокуратурата е внесла обвинителни актове, значи ние сме били убедени, че те са извършили престъпление. Факта, че съда ги оправдал и оправдателната присъда е влязла в сила, не подлежи на коментар, не бих могла, но това случаите може да са за този обект, може да са и са повтарящи се инциденти, но всеки случай е уникален и единствен за себе си. Когато имаме доказателства, каквито са доказателствата и срещу което и да е лице, ние ще внесем обвинителен акт. Как ще постъпи съда? Върховенство. Казахте, че специалисти по взривовете са направили анализ. Обикновено, когато има взрив, се казва какъв е тротиловия еквивалент. Може ли да по някакъв начин да ни насочите за каква може става? Не казах, че са направили анализ. Казах, че са огледали с пустинната котка и са ни казали само и единствено, че се касае за силен взрив и за голямо количество взривно вещество. Това ще каже назначената, като се назначи по дел от съответната експертиза. Това е, което също е много сложно и трудно за изясняване, но се назначава експертиза и тогава специалистите, участници в тази експертиза, в качеството си на вещи лица, подпомагат нас и разследващите органи и съда със специалните си познания в определената област. А сега няма. Стигнете ли до въпросното място на ЦЕХЦ и да. Очаквате ли там да изникнете? Първият път заедно с прокурора стигнахме с бронирани автомобили, слязахме, минахме през него, а в момента моите колеги работят в момента и вземат материал. Така че там бяхме. Там стоят и специалисти, за които прокурор ви каза в момента, да изчищават родилов еквивалент според огъване на метал, плодък, как е разрушен бетона, преместване на големи блокове, които тежат няколко тона. Работят, но очевидно и днес няма да свършат. Експертите не могат да говорят. Е опасно. Целият завод е опасен. Навсякъде може да стъпи върху мина.
този смисъл, разбира се, че има. Има няколко склада, в които има боеприпаси, има взривове. Тоест, те произвеждат, нали, за миноподривната дейност. Има разрушени са прозорци, врати, но взрива е... Не е взривено също веществото, както има и мини от тези, които са въпросите, които стоят в един склад, също не е гръмно склада, който се намира от другата страна и не е взривен. Има много боеприпаси. Бихте определили като тежко, много тежко, ужасяващо положението, което видяхте. Говоря една много груба скала в момента, предполагам. Всички случаи сочат на последното, което казахте, тъй като много загинали, щети. В тази връзка, особено... опитате ви на други такива подобни инциденти, ако има. А смятате ли, че на този етап можете ли да кажете, възможно ли изобщо да се установи какво точно се е случило? Категорично ще се установи. Категорично ще установим. С специалисти, каквито трябваше да привлечем, ще установим какво. Очевидно не е само грешка на някого. Очевидно някой не е съхранял правилно онова нещо, тъй като всеки един вид боеприпас има технологичен картон, по който е указано по какъв начин се утилизира. Тоест, преглеждайки документацията, някой е нарушил нещо, но ако нямаше наблизо друго нещо, само ще има един ранен. Тук говорим за нещо много сериозно, където не става дума за, само за грешка на някой, а на грешка на много хора. Като чертахте преди, че малко на, да речем, човешка грешка в обезвреждането на един. Не, категорично не. И вече допринася факта, че да речем там е имало много... Сериозни нарушения на други. Да. Господин Цветанов, като мога да допълня колежката, чисто хипотетично, е ли е възможно от удар с чук, доколкото помня, дървен или метален върху тази мина, да избухне искра или това доведе по някакъв начин този удар до взрив? Не може, ние намирахме. Да. Те колеги ще опишат, разбира се, има дървени чукове наоколо счупени, но не може, не е само дървена струга, той е с нож метален, но не ги взривява. Има обезвредени много хиляди. Като количество. Ситуацията, която сте видяли на терен, бихте се ангажирали с някакъв срок, който смятате, че ще приключи огледа ли? Вие яснота, нали, от това, което се е случило на място. Ето яснота се придобива от все там, където е епицентъра. Също и разстоянието, на което се намираме невзривени мини или пък такива, които са повредени механично при падане. Кои са назначените експертизи до момента и кои са най-спешните, които трябва да бъдат изготвени, за да имате държавното обвинение в някакво повече яснота и за да дадете насока на разследването допълнително? Преди приключването на огледа не може да бъде назначена каквато и да било експертиза. Експертиза се назначава въз основа на намерен материал. Ако щете и графологическа на документите, след като имаме документите. На този етап няма назначена нито една и не знаем каква ще назначаваме след приключването на огледа. Ще се решава и този въпрос. Не бихме го претупали, независимо от метеорологичното време. Ще го направим квалифицирано, качествено, само светла част на нощта. Не е необходимо, освободиха днес. Сапьорите, които осигуряват района, периметъра отпред, са сапьорите, след което вече. Котката я освободихме, замина си. Ами ако нямате повече въпроси... Уважаеми зрители, наживо в ефира на канал 3 видяхте пресконференцията на звеното от Националната следствена служба, окръжна прокуратура, които казаха, че още при първият следствен оглед е било намерено веществено доказателство. Биологични данни са били намерени на този обиск, биологични материали. До момента заводът остава опасен и е отцепен. Целият завод, а не отделни райони са опасни. Затова към този момент съобщават, че все още има невзривени мини, а кучетата
откриват взривове, специално обучени кучета откриват взривове и биологични материали. Това, което казаха, е, че става въпрос за голяма човешка грешка, която ще наведе следствието към откриване на причината за взривовете. Обиск на фирмата е направен, собственикът е разпитан. До административната сграда е бил днес и по време на днешният оглед. Това, за което ще работят, е да откриват още веществени доказателства. 4 кратера има на територията на завода. Към 6 метра е най-големият, другите са на 1,5 метра. Резултатите от постигната котка само фиксират, откриват къде има мини, а следователи и сапьори, които се подсигуряват, отиват до невзривените мини. Това, което казах още, е, че информацията от вчера, че първо близките трябвало да научат за това, че не е имало признаци на живот, и за това чак днес следствието и прокуратурата, както и сапьорите, са успяли да влязат в територията на завода, който все още остава опасен. Но иначе днес при първият следствен оглед са открити биологични материали. Това е за сега от тук. Разбира се, продължаваме да следим всичко, което ще се случи през днешният ден на национален траур. 13 мъже и 2 жени загубиха живота си при силен взрив в завод Миджур. Благодарим ти, Димитър Патарински, наживо от село Горни Лом, където се проведе брифинг на кризисния щаб след взривовете от сряда. Това е финалът на днешното издание на Студио 3. След броени минути започва извънредното издание на Спорт в обектива. Останете с програмата на Канал 3. В изборния ден отново няма да ви разочароваме. Всички най-важни събития ще бъдат излъчени наживо в ефира на Канал 3. Преди изборното ни студио ще започне точно в 17 часа. Бъдете с нас. Приятна вечер!